как се грижиш за лицето си. Сапуни, скрабове, почистващи лосиони, кремове, козметични процедури. Колко пари на месец харчиш за тях? А знаеш ли какво съдържат? Имат ли ефект? Стига толкова! Избери новият революционен уред за дълбоко почистване и тонизиране кожата на лицето Wonder Sonic. Уникален уред, който е напълно безопасен и щадящ, но абсолютно ефективен. Без химикали, без алергени и кожни дразнители. Работи само с вода и силата на дълбоко почистващите ултразвукови вълни. Нищо друго почиства в дълбочина, без да наранява и без да травмира кожата. Водата навлиза в порите и подпомага проникването в дълбочина на ултразвуковите импулси. Всички мъзнини, черни точки, прах, замърсявания и мъртви клетки се отмиват с лекота. Изчезват от лицето ти поети от водата, която е разбита на миниатюрни капчици. Ергономичната и финна форма на Wonder Sonic шпатулата осигурява ефективно почистване и на най-проблемните зони, брадичката и около носа. С Wonder Sonic не само усещаш разликата, но и я виждаш. Всичко, което се отделя и пада от кожата ти, е пред очите. Всички тези мръсотии и мазнини вече не са по лицето ти. Почистването на лице с ултразвук в козметичен салон може да ти струва над 200 лева. А какво ще кажеш да имаш ултразвукови процедури за почистване на лице вкъщи? Вече е възможно с Wonder Sonic ултразвуков уред за дълбоко почистване и тонизиране кожата на лицето. Той е малък и компактен, с акумулаторна батерия и USB кабел, мека защитна капачка за шпатулата и спрей бутилка за вода. И това не е всичко. С Wonder Sonic имаш и функция за ултразвукова лифтинг терапия. Ултразвукът стяга кожата, изглажда фините бръчици от лицето и стимулира производството на колаген. Кожата ти е възстановена и тонизирана в домашни условия и без никакво усилие. Вземи Wonder Sonic още сега! Само за 99,90. Членовете на Клуб 5 звезди получават 20 лева отстъпка. Потърси го на сайта ни и в магазини Topshop. Поръчай още сега на 02 808 4355. Красотата идва от лицето.